Айде! Браво! Оха! Ще има някой запълен. Браво! Айде Гого да духа сега. Той не е Гого да дойде. Кажи браво. Анна виж си Ела насам. Ма доближи се, тати, Гогче. Стани, тати, от дивана и се доближи. Ела тук до тортата, хайде. Анна-Мари да ни духа. тая кака Люси ще бъде. Мила! Браво на Люси! Нека и тя да духа. Айде сега. Браво бе, Милена. Браво на мен. Люси духна. Ми да. Айде, Гоги да дойде да духне. Айде. Айде, виж Гоги как духа. Кухай дото. Айде. Браво! Съжалявам. Ама виж Алец какво направи. Къде бе? Айде. Изкариот. Ей, клюкарче! Готови ли сме? Дай Пепе една салфетка. Ще духаме ли още? Какъв пръст е буш. Торта! Викайте торта! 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 Парти! Айде, Вая, духай. Силно! Силно! Браво!